Повикай ме от Париж, бъди с мен в Венеция. Животът е много по-добър от това, в което хората са го превърнали. Животът е много, много по-добър от това, което хората правят от него. Покани ме от Париж, да живеем най-доброто време във Виена. Животът е много по-добър от това, което хората правят от него. Животът е много по-добър от това, което хората правят от него. Животът е много, много по-добър от това, което хората правят от него. Всичко беше доброта и любов, хармония, красота, вечност и рай. Всичко стана идоли, омраза и война. Обади се от Европа, бъди с мен в обетованата Америка. Обетованата земя на Мойсей и Исус е мястото, където е цивилизацията. Животът е много по-добър от това, което хората правят от него. Животът е много по-добър от това, което хората правят от него. Всичко беше доброта и любов, хармония, красота, вечност и рай. Всичко стана идоли, омраза и война. Обади се от Европа, бъди с мен в обетованата Америка. Обетованата земя на Мойсей и Исус е мястото, където е цивилизацията. Животът е много по-добър от това, което хората правят от него. Всичко беше доброта и любов, хармония, красота, вечност и рай. Всичко стана идоли, омраза и война. Обади се от Европа, бъди с мен в обетованата Америка. Обетованата земя на Мойсей и Исус е мястото, където е цивилизацията.